Здравейте, приятели! Днес ще направя това видео, за да предупредя всички, които смятат да работят с хостинг компанията SiteGround, което се оказва, че е българска компания. Аз го разбрах малко по-късно. Разбрах го от методите им на работа. И да не направите моята грешка, и сега трябва да изхвърлите едни пари, за да се преместите на друга хостинг компания, защото тези са измамници, абсолютни измамници. И не се подлъгвайте от това, че в интернет има форуми и места, където рекламни статии са показали, че те имат едва ли не по-добри показатели. Но това е много, много голяма измама. Аз направих тази грешка. Имам 5 сайта. Правя се оптимизацията на още 15. И аз съм бил на Суперхостинг, на GreenGeeks. И за една секунда не съм си имал аз проблемите, които имам с хостинг компанията SiteGround, които са едни измамници. И това аз не знаех, когато се преместих от GreenGeeks на SiteGround, аз не знаех, че това е българска компания. И го разбрах малко късно, когато ми се наложи да контактувам с тях и видях, че говоря с българи, реално с български имена. После направих проверка и разбрах, че това е българска хостинг компания, която наистина отговаря на географското си местоположение, защото е една измамническа компания. Те искат просто само вашите пари. Сега ще ви разкажа какъв е моя опит с тези измамници и за рекетьори. Имам 5 сайта, които имат среден трафик. 2 от тях са магазини. Аз съм свързан на най-високия им план, онлайн шоп. И съм им предплатил за 2 години. Какво се случва? Работя една вечер, една нощ върху единия от сайтовите. Публикувал съм не повече от 2 продукта и една статия. И сутринта получавам съобщение, че съм изразходил CPU секундите си. И съм надминал квотата, което е абсолютна измама, защото аз бях на много по-нисък план на GreenGeeks и на Суперхостинг. И никога, абсолютно никога не съм изпирали CPU-то. За един месец с SiteGround ми спряха сайта 7 пъти. Всеки път, когато седна да работя върху сайтовите, когато свърша, виждам, че сайта вече е недостъпен, защото тези измамници и мишоци, абсолютни мишоци, са ми спряли CPU-то пак за пореден път, обяснявайки ми тяхните данни, ми изпращат някакви измислени статистики, които си правили сами те, за да изнудват хората. Прочетох в различните форуми и разбрах, че това е тяхна практика. Има много хора, които са се опарили от тях и пишат във форумите как са били измамени и как само в тази хостинг компания, българска измамническа хостинг компания, който иска да е на български хостинг, аз препоръчвам Суперхостинг. Въпреки че аз се махнах от Суперхостинг, ако можех в момента да върна времето назад, никога, никога с пистолет на главата не бих се преместил на SiteGround. Никога не съм си имал тези проблеми, които съм имал с тези измамници, които, когато ти спрат CPU-то, почват да ти напомнят, че ти можеш да се апгрейднеш и да си минеш на по-висок план, демек да им платиш повече пари на тези измамници. И аз им обясних, че по-скоро бих умрял, отколкото да оставя такива смешници, български измамници, да ме рекетират. Вчера, снощи, за пореден път ми спряха
ЦПУ-то за това, че съм публикувал 4 смешни продуктчета в сайт, който няма някакъв огромен трафик или нещо такова. В сайт, който всъщност дори не е на техните сървъри, а е на сървърите на Cloudflare. Дори аз не използвам техните сървъри. И те ми обясняват, че аз съм бил използвал ЦПУ секундите си. Това просто няма как да се е случило, защото, както ви казах, аз бях на GreenGix, бях и на Superhosting, с много по-малки планове, със същите сайтове, с много по-малка оптимизация, с перформанс в PageSpeed теста на Google под 15%. В момента всички сайтове са над 85% перформанс и тези мишоци ми обясняват, че имало някакъв забиваш скрипт, който те даже не могат да ми обяснят кой е той забиваш скрипт. И заради това съм бил използвал секундите си. Извиняйте, ама това е всеки път, когато седна да работя върху сайтовите. Всеки път тези мишоци ми спират хостинга и ми напомнят да платя за по-висок план. А аз съм на най-високия план, онлайн магазин. Имам 5 смешни сайтчета, които 3 от тия сайтове реално не са апдейтва, защото това са стари сайтове, които просто съществуват, за да може статиите, които са в тях, да са онлайн в Google и в другите търсачки. Тези сайтове никой не е влизал от месеци. Единствено 2 от тези сайтове са активни. И те мишоци, измамници, абсолютни измамници, никога не работете с SiteGround. Не правете тази грешка. Аз не знаех, че са българи и затова направих грешката, че си преместих от GreenGix на SiteGround. Сега ще хвърля едни пари за 2 години, които съм предплатил на тези мишки. Разбира се, аз ще ги съдя и ще публикувам в абсолютно всички форуми на WordPress и на Google, както и всички други форуми, където има за фрилансерс и така нататък, к моя опит с тях. И в интернет е пълно с статии за тези измамници, как се опитват просто да вземат парите на хората без да предлагат услугите, които са заявили предварително. Те публикуват статии в интернет, в Google, че едва ли не имат по-добри метрикс от другите хостинг провайдери. Това е една измама, защото ако направите грешката да минете към тях, те ще ви спират с хостинга през ден. Всеки път, когато тръгнете да работите нещо в сайта, вашия хостинг ще бъде спрян. До сутринта, ако сте работили, после 2-3 часа още допълнително, трябва да се занимавате, да се обяснявате с тези измамници в някой support ticket. И крайна сметка, ти работиш, те ти спират CPU-то, после сайта дава грешки, ти после работиш да го оправиш и сутринта пак ти спират CPU-то. Абсолютни измамници, не дейте да работите с SiteGround, най-лошия хостинг на света. Най-лошия хостинг. Това са българи, да не си объркате, да не си помислите, че това е чуждестранна хостинг компания, която държи на името си. Това са рекетьори, български рекетьори. И не могат да сравняват с Superhosting, защото Superhosting даже тези неща, които Superhosting показва като метрикс, които могат да предоставя, те ги предоставят реално. А тези мишоци казват, че ще предоставят нещо, което не предоставят и после започват да варикат. Аз няма да им дам една стотинка на тези мишоци, хвърлям тези пари, ще минало се върна обратно на GreenGix, но аз ще направя така, че най-горе в Google и в Bing и във всички търсачки, включително и китайската Baidu, ще бъдат най-отгоре на първа страница, че са измамници и че са българи. Да някой да не бе, да случайно се обърка, като прочете SiteGround, да си помисли, че е компания от Великобритания или работи с британци. Не, работи с български измамници и рекетьори. Не работете с SiteGround. Това е най-лошия хостинг на света. Те не уважават клиентите си и ги изнудват. Има
множество статии в интернет за това. Даже и в Великобритания. И прочетох една статия как те мишоци спират на хората сайтовите. И тъй като там няма възможност да отворят support ticket или чат, те трябва да звъннат и се оказва, че телефона, на който трябва да звъннат, да се оправят проблема на SiteGround, е импулсен телефон. Импулсен телефон. Само, че англичаните не са като нас, глупаци, и няма да оставят да бъдат гърбени, да бъдат мачкани или да бъдат рекетирани. Затова SiteGround е изгонен от Великобритания. Само в България и в други европейски страни още не е изгонен. Но трябва измамници като тези да не съществуват на IT пазара. Тези са абсолютни измамници и рекетьори. Това е, което исках да ви кажа. Не правете грешката да отивате на SiteGround. Не вярвайте на нито една дума написана в интернет за тях, че имат много добри плъгини, много добри перформанс и така нататък, че ще дигнат скоростта на сайта. Напротив, че те ще ви го спрат и с всяко спиране ще имате грешки, които после цяла нощ трябва да ги оправите, и когато ги оправите, те пак ще ви спрат цепилото, за да може после пак да ги оправят. Довиждане, приятели, не работете с SiteGround. Никога. Най-добрият хостинг в България за от българите и честен е, супер хостинг. Аз се махнах от тях, но наистина тогава беше поради... Бях им се обидил, защото те ми писаха, съдихме с един някакъв какъв, и тя адвокатката им писала, и те взеха, пишеха имейл да не сме пишели едва ли не статии. И аз тогава се обидих и казах, викам ти, какви са тези с хостинга, ще ми казва на мен аз какви статии да пиша. И се махнах, но като цяло бях доволен от супер хостинг. Направих грешка. Но не правете грешката да отидете на SiteGround. Тези измамници трябва да бъдат аут от пазара на IT. Всичко. Добро, приятели.